Следващата продуктова линия, която ще разгледаме, това е сигурност на покрива. Първият продукт от тази продуктова линия, това е снегозадържащата решетка. Тя се състои от керамидова основа, скоба за снегозадържаща решетка и свързващ кламер за снегозадържащата решетка. Монтира се обикновено на втория ред на стрехата, като отгоре над решетката се полагат снегозадържащи керамиди. Основата за снегозадържащата решетка трябва да се монтира задължително върху реброто или върху контралетвата на покрива, за да може директно да предава натоварването надолу. Максималното разстояние между две основи не трябва да надвишава 90 см. Снегозадържащата решетка се предлага за моделите керамиди Classic Pro и Dunav Pro. Снегозадържаща кука. Използва се като системно снегозадържане при керамиди Attica Pro и Attica Antique. Изработена е от подцинкована ламарина прахово боядисана. Схемата на разположение на снегозадържащите куки е същата, както при снегозадържащите керамиди. Абсолютно идентична на втория ред на стрехата и нагоре по цялата площ на покрива, в зависимост от местоположението на покрива и неговият наклон. Сигурност на покрива, система за достъп. Предлагаме на вашето внимание системата за ходене по покрива. Това са единично и двойно стъпало. Самото стъпало се състои от керамидова основа за стъпалото, държач скоба за стъпалото и самото стъпало единично или двойно. Обикновено, когато се изгражда такава система за ходене по покрива и имаме излъз на покрива чрез покривен прозорец, отдолу под самия прозорец се монтира двойното стъпало, което ни позволява да излезем на покрива и съответно да се обърнем, за да се качим нагоре по ската на покрива. Над двойното стъпало вече се изграждат единични стъпала, които се изграждат съответно или до комина, или до билото на покрива, в зависимост какво е предназначението на тази система за ходене. Системата от стъпала за ходене по покрива се предлага за моделите Classic и Dunav. Така изглежда единичното стъпало. Имаме две керамиди основи една до друга, върху тях се монтира скобата за стъпало, която трябва да бъде хоризонтално разположена и отгоре се полага самото стъпало. То е с релефна повърхност, за да се предотврати подхлъзването на човек, когато ходи по покрива. Скобата за стъпало е изработена от алуминий и самото стъпало също така е изработено от алуминий. Алуминиевите профили са прахово боядисани в цвета на керамидите. Размерът на малкото стъпало е 25 на 41 см, докато голямото стъпало е с размери 88 на 25 см. При монтажа на голямото стъпало между двете керамиди основи се поставя и една обикновена керамида, докато при единичното стъпало двете керамиди основи се поставят директно една до друга. Следващият продукт от линията сигурност на покрива, това е обезопасителна кука, която се състои от една шина и самата обезопасителна кука. Към самият комплект имаме също така и монтажни винтове, плюс опътване за монтаж. Така изглежда монтажа на обезопасителната кука върху покрива. Хубаво е при направата на всеки един покрив да бъде монтирана поне една обезопасителна кука, която ще позволи по-лесния достъп на работници при сервизирането на покрива в бъдеще време. Самата обезопасителна кука има опътване за монтаж. Хваща се с винтовете през контралетвите към основата. Обезопасителната кука се поставя да легне в плоската част на керамидата и в последствие се припокрива с керамида от горната страна, като в зоната на припокриване, където горната керамида стъпва върху куката, трябва да бъде отчупено кръчето на керамидата, така че да може да легне свободно върху долната керамида. Предлага се в цвета на керамидите. Самата шина е от подцинкована ламарина, а куката е подцинкована ламарина прахово боядисана. Така изглежда обезопасителната кука. Тя може да поема натоварване в три посоки. Надолу, нагоре през билото, съответно наляво и надясно. Важно е да се знае, че когато се работи на покрива, за една кука може да бъде закачен само един работник. Не се допуска закачването на една кука на двама и повече работници, защото може да се предизвика авария.
Важна част от сигурността на покрива, това е и отвеждането на мълниезащитната инсталация, като системно решение за отвеждане на самия гръмоотвод. Брамак предлага керамида за мълниезащита, а също така и капак за мълниезащита. Когато жилото на мълниезащитата се движи по билото, всеки един трети капак трябва да бъде капак за мълниезащита, което е специално изработен, така че към него да бъде укрепено самото жило на мълниезащитата. В случай, че е необходимо системата за мълниезащита да преминава през ската на покрива, тогава се предлагат и керамида за мълниезащита. Предлага се за моделите керамиди Classic Pro и Dunav Pro. При прокарване жилото на мълниезащитата, всяка трета керамида по пътя на жилото трябва да бъде керамида за мълниезащита.